Зорница Илиева, добър вечер. Добре дошли, госпожо Илиева. Добре заварили. Международен анализатор, на който ние много ценим мнението. Благодаря ви за това, че отделихте време. Сраженията, които са по света, не са никак малко. Но аз искам да се спрем най-напред на това, което се случи в Израел последните 1-2 дни. Ами това е война, даже в Техеран казаха, че казах, това е сражение, да ни звучи много страшно. А то си е страшно. Да. И в Иран определиха нощта преди Третата световна война. Нали разбирате, че това определение никак не е случайно, което го казват. Интересното е, че обикновено като се водят такива, вие ги наричате сражения, аз казвам, че си е война, се лъжи от двете страни. Но Израел в началото спести доста истина за това нападение, което извършиха Иран. Най-после, аз между другото исках да се спра, може би след мъничко, защо Иран толкова дълго време запази мълчание и не се намеси активно в действия срещу това, което направи Израел в Газа и след това в Ливан. Защото не забравяйте, Израел атакува Бейрут, а Бейрут е един от най-старите градове в света, 14 века преди новата ера е създаден. Така че това не ги спира, както виждате. Нали помните преди години малкия Париж? Да, точно така. Има причини за всичко това, за тази въздържаност. Разбира се, това, че за Хамас в Газа Иран не се намеси, има един такъв малко религиозен момент, тъй като Хамас са сунити. А Иран и Хизбула са шиити. А Хизбула е острието сред всички тези проксита, които е създал Иран, или по-скоро неговата там организация, която има за такива действия извън Иран, в района на Близкия изток, корпуса на Ислямската революция, или по-скоро Ал-Кудс, които са военното крило на тази организация. След убийството обаче на лидера на тази организация в Бейрут заедно с Насрала, тогава вече някак си капката преля чашата. Подозренията са, едва че ли е Иран... само това причината? Не, разбира се, че не е това. Те първо обявиха, че Хизбула има достатъчно сили сама да се съпротивлява и че няма да се намесват. Това идваше като послание от Техеран. За пръв път обаче излязоха съобщения, и то точно от Техеран, че катастрофата, която беше с предишния им президент там... Хеликоптера, че всъщност не са климатичните условия, че това е също дългата ръка на Тел-Авив. Така че вече излизат наяве много такива сигнални съобщения, които говорят, че Израел дълго време обмислял последователно всяка стъпка, за да може да реализира един такъв сценарий. Притесненията на Израел е едно от нещата, които е предизвикало в даден момент тази многоходова операция на Нетаняху, защото той е в дъното на този сценарий, с екипа си, разбира се, правителствения, че Иран от известно време се е водил преговори с Съединените американски щати, в които да се нормализират отношенията до степен да се разреши въпроса с ядрената програма. И в целия този процес се вижда, че на Иран му е трябвало време, за да реализира своите цели. По-скоро това, което излиза като информация, за да може да успее да си създаде своята бомба, ядрена. А Израел пък бърза, т.е. на него няма време за такива реакции и предприема тези действия. Вече воюва на 7 фронта Израел. Отсякъде трябва да създаде буферна зона, за да издържи на атаките, защото от Газа също го атакуват. Нищо, че нали, Газа е разрушена, но все пак Хизбула, хусите в Сирия, в Ирак. Защото не забравяйте, че това, което излиза като информация, е едно от споразуменията между Иран и Съединените американски щати, изтеглянето на Съединените щати от Ирак. И не случайно първото посещение на президента на Иран новия беше точно в Ирак, където даже се снима там с талибани един от лидерите на северен Ирак, който е
Да. Кюрдския Ирак. Там са двама лидери, които си делят властта и така воюват даже помежду си, но това не беше посрещнато много добре и доброжелателно от Турция, тъй като техният човек в Иракски Кюрдистан е Барзани, пък другия се оказва по-близък до Иран. Сложни отношения в този свят на изподвяждващ тази мюсюлманска религия. Там религията играе много важна роля. Сега но забележете, Иран не атакува Израел днес, когато има новата година и когато се събират хората. Да. А атакува един ден по-рано. Тоест, отново един сигнал, че те не искат война. Такава мащабна война. Да. Просто казва, че са в състояние да нанесат болезнен удар и го направиха. Защото съобщава се за 180-200 ракети. И 7 които души са на спирката, балистични, нали? Които са свръхзвукови, такива. Ма нищо знаете? Не се знаеше за тези, как да ги нарека, балистични, хиперзвукови. Хиперзвукови ракети, да. И се оказва, разбира се, може малко да са преувеличени, но все пак има източници, които идват и от Пекин, и от Москва, в които казват, че са унищожени военни бази, където се са съхранявали тези самолети. F-35, Израел има 40 от тях, 20 са унищожени, да. А един такъв самолет струва 130 милиона. Само можете да направите сметка само за тези самолети, колко средства са загубени. В същото време Израел днеска трябваше да признае, че има поражение и че този железен купол е бил пробит, тъй като има попадения в центъра, както се казва, на Израел. Има убити хора. И нападението, което се... Не, аз знам само за този инцидент на трамвайната спирка. А това е терористичен акт. Да. За който, между другото, може да се предполага, че няма да бъде само на територията на Израел. Вижте какво става в Дания. Копенхаген. Да, в Стокхолм. Да, разбира се, няма убити, че те са там около израелските посолства. Не, слава Богу, че няма, да. Да, но те ще продължат. Защото този свят, арабския, се радикализира след цялата тази агресивна, агресивни операции, които извършва Израел. Израел наху в, казват, на 400 метра на ливанска територия. Там срещу тях застават само бойци на Хизбола. Да, обезглавената Хизбола, но забележете, обезглавено е политическото ръководство на Хизбола, а това военното крило, където са младите хора, воинствено и радикализирано настроените, те в момента единствени стоят срещу нападението на Израел, защото ливанската армия се е оттеглила. Там има миротворчески сили на ОНЕ, които а сега това е по сведения, разбира се, на Техеран са избягали. Така че остават само Хизбола. Има убити войници. Израел признава за един. Да. Арабски медии, арабски имам предвид, не в Ливан, съобщават, че 14 войника израелски са убити на територията на Ливан с това нахлуване с днешна дата. Това говори, че от тук на там започват проблеми и за Израел, защото всяка загуба, знаете колко болезнено се преживява, в Техеран ликуват, в Тел-Авив са така в суматоха и те ликуваха, когато беше обявено убийството на Насрала. Обаче, как коментирате решението на Израел да обяви генералният секретар на ООН за персона нон град? Ами надскачане. Защо? И те казват, че ООН вече си едва ли не изиграло ролята и няма нужда вижте, повече. Вижте, за реформите в ООН така доста сериозно се обсъждаше и по времето на общото събрание на ООН. То беше съвсем наскоро, mm-hmm. Да се казва, дни са минали от тогава. И всички знаят и всички са съгласни, че ООН е загубил онази роля, която му е възложена при създаването след Втората световна война. Не забравяйте, че след Първата световна война беше общността на народите беше създадена, за да се избегнат нови да. Военни действия. След Втората световна война се създава ООН. И както се задава въпроса сега, трябва ли да има Трета световна война, за да се реформира и нова организация, да има такава международна, която да решава конфликтите. Така че с обявяването на Гутериш за персона нон грата от Израел, няма да се постигне реформа на ООН, да го наказват, казвам в кавички, заради изказвания, че трябва да се спрат тези нападения, тези акции, че загиват цивилни граждани, най-малкото така
както аз вече се изразих, надскачане. В същото време как реагира Берлин? Извиква иранския посланик в Берлин, за да му връчи протестна нота за това, че Иран е, нали, обстрелвал, да, Израел. По една случайност, представете си, посланика не бил в Берлин, а бил някъде в провинцията германската и трябва да отиде Шарчедафера. Това също е сигнал, че, да, Берлин, и той върши неща, които, за да покаже съпричастност. В същото време Франция обяви, че изпраща войски там. Тя ги има. Франция има военна база в Йордания. И от територията Байден на Йордания... Байден нареди на американските войски да оказват помощ. Те изпратиха нови. Да. Нови, с нови кораби, разбира се. Всъщност, американците и французите от базата, която имат в Йордания, са противодействали на ракетите, които изстрелва Иран, и са свалили наистина голяма част от тях. Другата част, която са попаднали, казват, че около 80-100 са успяли да пробият този железен купол и всъщност да нанесат поражение. И не е само за тези самолети. Техеран съобщава за много селища там, да, и така нататък. Е. Но никой няма официална може... информация в нашите медии. Да. В нашата няма, но Израел днес в информационните агенции призна, че има поражение. Което значи, че наистина сега може не в този размер, който в Техеран. Въпросът е какво следва от тук нататък. Тъй като, вижте, за хутите американците нямат нищо против те да си атакуват и там да имат своя дейност, тъй като, да, по този начин те противодействат на Саудитска Арабия. Както виждате, Иран не се намесва за хутите от Йемен, но те също извършват такива нападения и даже има съобщение, че вече от Русия, а тя го обяви официално като своя политика, ще предоставят балистични ракети на тези там, които са хуси, за да могат да обстрелват естествено Израел в момента в отговор на събитията в Газа. Не, само един, вече 8 израелски войници са загинали в Ливан. Ей, да, сега това съобщават. Да. Аз казвам какво съобщиха арабските медии от Обединените арабски емирства и Катар. Там казаха, че са 14. Сега, тук има едно такава много, да, интересно изказване на Ердоган, който използва ситуацията. Вие знаете, че той винаги е бил на страната на палестинците. Казва, че след нападението върху Газа и Хизбула в Ливан, следващата цел на Израел ще бъде Турция. Сега в турските медии се коментира това, че Ердоган просто го използва тези събития във вътрешен план. Той е много уязвим във вътрешен план, защото загуби местните избори. И сега се опитва всъщност пред турските граждани да лансира тезата: много е страшен момент, обединете се около мене, подкрепете ме, защото може да се наложи да воюваме. Но истината е друга. 1 милион ливанци напускат страната през Кипър. Пътя към Кипър, ама оттам. Кипър, а в Истанбул, където са двете основни летища на Турция, са... най-големите, те са задръстени до степен, в която... А това са бежанци, които ще си ходят при своите роднини в Европа. Имайте на предвид, че при всички случаи един от пътищата през България ще мине. Това е голямата опасност. Терористичните актове, говоря за Европа, и бежанците, които ще дойдат в Европа, се задъхва. Може ли да отидем малко в Америка, за да ми кажеш няколко думи за кандидатите за вице-президенти и учтивия дебат, който са си направили? Учтив, без лични нападки, но все пак с остър тон. Да. И много беше любопитно да се наблюдава този дебат, защото един срещу друг застанали Ванс, нали, срещу Уолс. Един е от Охайо, други е от Мичиган. Мичиган е представител на Демократическата партия, който е кандидат за вице-президент. Това са много ключови щати. Това са от тези щати, от които ще зависи в крайна сметка кой ще спечели повече гласове на изборите. Както в началото медиите, знаете, че те се контролират по-голямата част от Демократическата партия в щатите, казаха, че е 50-50 резултата. Тоест, почти еднакво добре са се представили, ръкували са се, на това се обърна специално внимание, че са се държали много цивилизовано, но след това трябваше да променят становището си, тъй като Ванс е така бъдещето на републиканците. Има много сериозна подкрепа. Държал се по
знаещо, можещо, демонстрирало енергия, а пък противника му, Демократическата партия, така, както писаха американски медии, трудно си намираше опорките. Цитирам. Което значи, че въпреки всичко просто признават, че единия има такава харизма, която се харесва. И затова изводите, които се правят, че с тази изява на Ванс, той ще допринесе за увеличаване броя на подкрепата на хората, на избирателите, които ще подкрепят Тръмп. И това, е, да. Това му участие до известна степен компенсира дебата. Ами то това е един от последните дебати, защото това дебат няма да... Това е първи и последен дебат, който ще се направи. По принцип няма да има дебат няма между да има, защото Тръмп, отказа. Да. А причината да откаже Тръмп беше тази, че предлагаха да бъде или в NBC, или в CNN. И двете телевизии, знаете какъв беше случая с модераторите в предишния дебат между кандидатите за президент, те както се определиха, нали, едно срещу три е бил Тръмп, така че той отказа нов дебат. Въпросът е, че този 5 ноември е много важен и всичките изчакват резултатите от тези избори. Техеран също чака тези избори, защото договорките, които явно имат с Съединените американски щати, зависят и от това, сега е Байдън, но ако не е Байдън, дали ще бъдат изпълнени, а Иран разчита на това и дали ще успее за този кратък период от време при тази напрегната обстановка, а тя е военна тази обстановка, това е горещ конфликт, дали ще се разрасне, защото са много непредвидими реакциите, дали ще успее да реализира своята програма, тъй като Израел вече заплаши, че ще върне отговор, като ще атакува петролни платформи и ядрените системи, които разработва Иран. Без да са сигурни на каква степен са тези. Всъщност, такива петролни платформи, сега при това нападение на Иран, те също са ги... Ама леко започва да се качва цената на суровия петрол. Да, мисля, че $1 вече днес. А предполага се, че утре ще се увеличи. Знаете ли, печели Русия в крайна сметка, не само сдигането цените на петрола и газта, но в същото време Русия и Китай в момента се явяват тези наблюдатели, които могат да използват обстановката за решаване на своите проблеми и поставената цел за многополюсния свят, защото те след днешното изказване на Си Цзинпин за това, че Русия и Китай ще гарантират световната сигурност, че никога не са били на такова високо ниво в отношенията си, а това е по повод 75 години дипломатически отношения Русия-Китай и поздравленията на Путин, които започват с «Скъпи мой приятелю Си». Това е написал Путин и отговор е, че са на най-високо ниво и ще продължи това сътрудничество в името на стабилността в света. Вижте, това се отбелязва така на Запад с половиността, но с сигнала е получен. Тъй като имаме още 3 минути, мога ли да ви помоля за един малък коментар за това, което се случва на Балканския полуостров? Много интересни неща. И най-вече Република Северна Македония, Албания, ние. Ами Албания, така или иначе, вече получи. Първата крачка. Пътя е дълъг, но да. Първата крачка, в смисъл, че това е решение на посланиците, следва сега на премиерите и след това е в Страсбург решението, но така или иначе, разрешението за Албания е дадено. Това осложнява много ситуацията в Скопие, политическата. Аз тук обаче искам да обърна внимание. Те казват, че не им трябва Европейския съюз. Сложни са ни отношенията с Македония. Република Северна Македония. Много грешки са направени. Не говоря в миналото, говоря и сега. Сега има една единна позиция, за която всички партии и обществото ни отстоява. Аз имам една единствена, ако мога да кажа, препоръка. Не бъркайте управляващите в Скопие с гражданите на Република Северна Македония, визирам преди всичко тези, които са православните. Защото населението или гражданите в Република Северна Македония не изпитват такива чувства, смея да го твърда, в голямата си част, към България, към българските граждани, имат
почти всички имат роднини на територията на България и за тях е много важно не толкова това членство в Европейския съюз, той вече е така, даже евроскептици станаха. Ама той Мисковски каза, че ние сме ги блокирали за Европейския съюз. Това са управляващите, които са първо под влияние, и тук има друг момент. Русия в момента няма възможност да се занимава с Македония. И това да се упреква, че Русия там влияе на политиката в Скопие, не е много надълновин. Но Сърбия, Белград, чрез Вучич, книгата, която издадоха само преди десетина дни, Сръбското присъствие в историята на Македония. Книга. Това, че се чества на Каймак Чалан с министра на отбраната на Сърбия, с представители на правителството. Това, знаете, битката 16-та година между България и Сърбия. И тя е точно за Македония. И една дума не се казва за колко стотици там наши войници са загинали в името на Македония. Всичко това и тази политика, която се води в момента от управляващите в Скопи, това напряга обстановката. България си има позиция, поне тази позиция да отстояваме и не е нужно повече. Така, наистина трябва да се мине по пътя на културните взаимоотношения и повече търговско-икономически връзки. Имаме ги, просто трябва да ги развиваме. За това трябва да се говори и нашето общество да бъде информирано за историята. Съжалявам, че времето много е малко, много благодаря, може да се говори. Много, затова ще ви поканим каним по-често, защото сега модулите са малко много по-кратки. Много интересни събития има и в Белград, и изобщо на Балканите. Това е бурето с барут. Добре, благодаря ви много за днешното гостуване. Сега е време за реклама и след това преминаваме вече и към кандидатите за 51-я парламент на Република България.